Здравейте на 10 март с Култура.бг. Аз съм Димитър Стоянович и ми е много приятно, че тук в студиото ще проведем уроци по немски с Павел Веснаков. Добре дошъл, Павел. Много се радвам, че дочакахме най-после твой филм да го видим на голям екран, колкото и да е условно това в момента. След малко ще направим разрез на и на филма, и на процеса, и на София Филм Фест, разбира се. След това ще представим Градоскоп, новата платформа за градска среда с гости архитект Анета Василева и архитект Ина Вълканова. Също така Циркова академия Балкански отваря врати и по темата ще говорим с Александър Балкански син, който е артистичен директор на Академичен цирк Балкански. Сега ще разберем и къде е Александра Гюзелева в дъждовната столица. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Сигурно е просто вятърът. Тези, които са навън в София, знаят, че не е само вятъра, е дъжд извън София и сняг на някои места, но всъщност аз се намирам в обновената галерия на Гьоте институт и сигурно е просто вятърът е поетично заглавие на изложбата, за която ще говорим. Всъщност тя е разположена тук и на още едно галерийно пространство, което се нарича Swimming Pool и обединява, че има млади артисти, които живеят и работят в Германия. Какви са пресечните точки между тях за това? Наистина много поетично и приятно заглавие. Ще разберем малко по-късно. Благодаря ти. А сега ще нещо. Гутен так на господин Веснаков. Уроци по немски. Дългоочаквано заглавие, дългоочакван загледане филм. С вас сме си говорили много пъти и тук, в студиото и неформално. Какви удари понася киното в тази ситуация, той трябваше да изгледа доста по-рано. Ами така е, за жалост. Доста време се забавихме с реализацията на филма, но в крайна сметка се радвам, че те можем да го покажем в България пред българска публика. На финала е важно, че филма е реализиран. Минахме през доста както и административни, така и концептуални трудности. Беше истинско предизвикателство за реализация. Но пък сега, когато го гледам на голям екран, чувството е още по-сладко. Сякаш съм успял да оцелея след тази интересна борба, която трябваше да проведем. В крайна сметка, то тепърва ще има своя фестивален живот. Не, че нямаше и преди, но той самото фестивално съществуване някъде се изправи пред между 14 и 19 въпросителни. Сега вече има има някакъв коридор, така че поне от гледна точка на фестивалите филма ще може да бъде видян, както и той е част от София Филм Фест, повтаряме през цялото време. Ами да, ситуацията е много деликатна, но не само за моя филм, за всички филми, за всички колеги са поставени в една много особена ситуация, която никой не е очаквал, никой не си е представил, че ще трябва да се справим с нещо такова. Искрено се надявам да се възстанови бързо кината и самата среда, изобщо, за да може културата да продължи да има физическа форма, да не бъде всичко изцяло онлайн, да не бъде всичко виртуално, но нищо не зависи от нас. За съжаление е така, но, както се казва, поне можем да го видим. Не, че има билети, за съжаление, но тези, които не са си взели билети за прожекцията. Да, с рестрикциите спрямо местата е много сложно, понеже имаме само една прожекция. Затова наистина просто обещавам на всички хора, които искат да видят филма, че в най-скоро време ще има други възможности. Ще сигнализираме, ще дадем знак веднага и ще позволим на хората да го видят. Аз съм един от тези, защото не успях да си взема билет. Не, че не мога да влеза, но грехота. Аз обичам да си купувам билети, когато ходя на кино. Естествено да разкажем и някои думи да кажем за сюжета, както и за екипа, разбира се. Както се казва, да. Прави се по традиция, но е изключително важно. Да. Екипа е изключително важен за мен в този филм. Продуценти на филма са Ролин Ройски и Моника Балчева. Аз съм сценарист и режисьор. Ролин Ройски е оператор на филма. С Виктория Радославова го монтирахме заедно. Главните роли се изпълняват от Юлиан Вергов, Васил Банов, Елена Телбис, Стефка Янарова, Герасим Георгиев, Геро Менглена Караламбова, Иван Налбантов.
Историята разказва за живота на Никола, който е на около 50 години и решил да замине в Германия. Той напуска България да затърси по-добро бъдеще за себе си и за близките си. И всъщност филмът е фокусиран в последния ден от неговото пребиваване на родна земя и разделата му с близките, една така тягостна и сложна ситуация, в която той се поставя сам, опитвайки се да разкрие някакви лични и интимни черти от своя характер, които до сега не е показвал на хората, с които е живял, на хората, които са го отгледали. И опитвайки се да направи това нещо, всъщност той започва да си задава въпроси за своята идентичност, за съществуването, което е водил, за мястото в обществото, което е заемал и, както можете да се усетите, не е много доволен от това, което е постигнал. Филма е много, много съзерцателен и е по-скоро като едно наблюдение върху ежедневието на този човек. Аз много държах, докато го реализирам, да бъда максимално фокусиран във формата. От чисто естетическа гледна точка бих казал, че филмът стъпва на едни такива основи, които са изцяло кинематографични, не са изцяло обърнати към зрителите, но ако те му дадат шанс, някакси съм сигурен, че биха съпреживели това, което се случва на екран и биха останали разчувствани емоционално. Аз не искам да ви слагам в никакви категории, както и много добре знаете, не съм от тези, но като че ли вашите теми, темите, които ви вълнуват, са много свързани с настоящото битие, с проблемите на днешния ден. Говоря за всичко, което съм гледал от вас, от Чест, ако тръгнем пък и от преди това, и преминам и през Деня на бащата, и всички проекти, в които сте участвали и реализирали, стигайки до днес. Вие някакси се концентрирате в едни болезнени, много често травматични теми, които ни вадят от обичайното русло, т.е. от повече или по-малко розовия балон, в който предпочитаме да съществуваме просто човешко. Така ли? Няма защо да го крия. Точно така е. Темите, които ме вълнуват, винаги са били малко по-злободневни. Някакси моята работа е фокусирана в това да намирам разни сюжети, които са извадени от самото ежедневие на хората, от средата, в която живеем. И ми се струва много важно да можем да говорим по художествен начин за всичко, което ни заобикаля. Без значение дали то е положително, отрицателно. И това, което за мен е ценно в историите, които съм разказвал, ако бих могъл да сам да си давам някаква оценка, е, че дори хората, които на пръв поглед представляват една социална прослойка, от която не се очаква да проявяват специална чувствителност или задълбоченост в някакви по-възвишени, изтънчени неща, винаги сред тях има неща, които могат да бъдат открити. И дори в най-лошия човек може да бъде открита капчица добрина. Мен това ме вълнува в филмите, които съм правил и историите, които се опитвам да разказвам. Искам някакси да, взимайки негативните герои, тези антигерои бих ги нарекал, които са обикновено главните персонажи в моите филми, аз опитвам да видя къде има пропукване на добрината и някакси да се фокусирам в това нещо. Самото изследване как злото се трансформира в нещо малко по-добро ми е много интересно. Да, и то се личи на екрана и си имате вече някакси запазен стил, в който влизате в тематиката и човек повече по-малко се чувства комфортно, когато е в тази среда, не мога да кажа защитена, точно обратното, отворена за емоции. И естествено и тази тематика и всичко това, което правите, няма как да не ме докосне и да го прехвърли на вас спрямо темата за високото и ниското изкуство. Вървим, нали, от доста време в тази линия. Говорим и що се отнася до киното. За някои хора е недопустимо филмите да се гледат от малко хора, т.е. да не са масови. Защото това конкретният пример с Уроци по немски не е за филм, който ще спечели най-малките, както се казва. И трудно ще преглътнем пуканките с него. Какво е вашето отношение по тази тема? Аз съм една странна аномалия, защото аз съм от двете страни на барикадата в този казус. И то замесен много сериозно от двете страни на тази барикада. Моя филм е изцяло обърнат към традициите на авторското кино, това, което вие казахте, но от друга страна си имам страшно голям опит с
огромни телевизионни проекти, които са... Много комерциални, много успешни. Много комерциални, обърнати към огромна аудитория. И за мен лично това, което е най-ценно и най-важно и някакси остава на заден план в този конфликт, е това, че двете неща, първо ясно е, че трябва да бъдат разграничавани, когато човек подхожда към правенето на всеки един от тези продукти, трябва да ясно да си дава сметка за какво, за каква аудитория, с каква цел се реализира дадения продукт. Но това, което аз винаги съм правил и в което дълбоко вярвам, е, че авторският подход може да бъде запазен дори в малка степен, дори една капчица от него да бъде прелята и в свърхкомерциалните неща. И всъщност ние, от една страна, когато правиш авторски филм, ти имаш пълната свобода да изразяваш себе си, защото знаеш, че аудиторията очаква изразните средства, които ще използваш, начинът, по който ще разкажеш историята, бавния сюжет, бавния ритъм на филма, са някакси като дадености, от които не можеш да избягаш и които са винаги добре дошли за хората, които гледат филма. А в масовата аудитория и в комерциалните проекти там има едни други необходимости, едни други нужди на публиката. Но това, което съм забелязал през годините и дълбоко вярвам и смятам, че всеки от нас е длъжен да прави, масовата публика не трябва да бъде подценявана и тя също може да, в нея също може да бъде възпитаван вкус към някои неща, които са малко по-задълбочени и малко по-софистицирани. Хората няма как да очакваш от някой човек, който не е гледал конкретен вид филми, конкретен вид кино, да проявява интерес, да ги разбира от само себе си, но когато постепенно и внимателно им поднасяш нещо ново в изразните средства, в начина, по който се снимат историите, някакси хората постепенно се отварят и според мен това е пътя, да се опитваме да обогатяваме публиката, да не се опитваме толкова да делим хората на ниско и на високо. Ясно е, че високото изкуство носи със себе си рискове, ясно е, че то трябва да бъде защитавано по специален начин от закона, но това не означава, че двете неща са, че се изключват едно друго. Според мен те могат да съжителстват и могат да бъдат съвместявани по много добър начин. Просто е въпрос на хората, които ги създават, да си дават ясна сметка в какъв точно жанър, в каква точно насока искат да разкажат своята история и към каква аудитория е насочена към тях. Точно така. И според мен най-важното за киното да си честен пред материала, пред камерата, пред актьорите и ако това е постигнато и публиката ще повярва. Както не се съмнявам, се случил с Уроци по немски, ще го гледам с интерес при първа възможност на добър час от благодаря. Сърце. Благодаря много. А сега се връщаме при Александра Гюзелева в обновената галерия на Гьоте институт. Да, Дени, обновената галерия на Гьоте институт. Тук от днес открива врати за изложбата с поетично заглавие, както се уточнихме. Сигурно е просто вятъра. Но тази изложба е на две места и може да бъде видяна паралелно и в пространството Swimming Pool. Куратор на тази изложба, която обединява четири млади артисти, които учат и живеят в Германия, е Виктория Драганова, която е и директор на Swimming Pool. Да започнем с няколко думи за двете пространства и за Swimming Pool. Да, здравейте. Swimming Pool съществува от 5 години и миналото година беше доста трудно за нас, но тази година имаме много програма, която продължава да бъде посветена на артистичните и кураторски изследвания. Пространството тук в Гьоте, както разбрахме, е обновено и това за тях май също така първата изложба след по-дълъг локдаун. Да, ние сме идвали в това пространство, също известно с много събития до скоро. Сега, вие на какъв принцип подбрахте тези артисти? Между тях има един българин, Руди Нинов. След малко ще се срещнем с Минхьок Ан, който пък е от Корея, но тя ги обединява това, че в момента учат и живеят в Германия. Да, преди повече от година Гьоте институт ме покани да направи изложба за Франкфурт. Аз съм живяла в Франкфурт повече от 10 години, тъй че градът и културната му сцена ми е доста познат. Но естествено това е огромно предизвикателство, невъзможно да се покрие една сцена. Тъй че моето решение... Тоест, извинявайте, задачата беше да представите по някакъв начин тази сцена, така ли? Поканата беше за Франкфурт. Как се представя един изключително интернационален град? Реших да поканя четирима артисти, които са всичките в Академията Щедри Шоле, една от най-реномираните академии за изкуство в световен мащаб. И което за мен беше най-важно е всъщност да поставя тези четирима артисти в диалог, в разговор. В момента виждаме произведението на Руди Нинов, нали така? Да, точно така. Познавахте ли ги предварително?
Как ги поканихте? Руди наистина може би е познат на българската публика. Познавам го от няколко години. За мен беше огромно желание да работим заедно. В тази изложба той показва не само живопис, но и скулптура и рисунки тук в Гьоте и в Суимин Пул. А сега ще видим произведението на събеседника, с когото ще си говорим след малко, Мин Хьок Ан. Всъщност в тази зала са произведени на четиримата, както и в другото пространство, Swimming Pool. Какво е обединяващото между тях четиримата? Между четиримата артиста. Първо, че много от тях споделят студията си. Може да си представите в ситуация на локдаун през последните месеци, на която ситуация отвръща тази изложба. Те имаха възможност да гледат работи си, да говорят един с друг, да споделят настроение и също така притеснения, идеи, страхове. За мен е много интересен въпрос всъщност за двете пространства, какво ги отдели и свързва и как четиримата артисти са както тук, така и там. И това, което е интересно, че с двете изложби са изключително различни. Тук по някакъв начин по-скоро отвръщат на монументалността на белия пространство. И на пространството. В Суин по изложбата е много по-нематериална, има много повече празнота, много повече уязвимост и материалност. Затова, да. Със сигурност има смисъл да се видят и двете изложби, една след друга, една до друга. Те надграждат, разделят, определят двете пространства и също така двете институции, които са толкова и различни. За мен тази изложба, всъщност това е може би най-ценното, че две различни институции работят заедно през изкуството. Споменахте, че изложбата е замислена, началото е преди локдауна, след това и четиримата са работили в изолация. Споменахте думата страхове. Тук какво виждаме в техните произведения? Повече страхове и как се повлияха те според вас от обстановката? Наистина период е толкова дълъг, че всички сме преминали през какво ли не. Това, което маските, които се виждат на стената, те са на Кристина Льовас. И всъщност това са едни изкривени гримаси, изключително чупливи. Това, което тя сподели с мен, всъщност тя се обръща към селфи културата, към хиперсубективното, лицата ни и гримасите, които циркулират в интернет. На това всъщност тя отвръща с тази, в тази материалност на керамиката. Добре, ето споменахме Руди Нинов, Кристина Лова, сега отивам при Мин Хьок Ан и още един участник да споменем, още един артист, Со Йеон Ким. Да, точно отсреща е нейното произведение, но няколко думи сега да разберем. Превод в ефира Симона Ганева от Гьоте институт. Здравейте, много ми е приятно. Това, което знам за вас е, че сте от Южна Корея, там сте учили, след това в Холандия, сега в Германия. За първи път сте в България. Разкажете ми за работата си върху този проект. Hi, this is Min Hyuk Ahn. Thank you for having me. And this is actually my second time in Sofia. And it's like, yeah, it is very, like, feels like my hometown in Europe or something. Толкова бързо. Само ще ви помоля да превеждате паралелно. Здравейте, аз съм Мин Хьок Ан и много ви благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук. Всъщност, това е моя втори път в България, но се чувствам, сякаш съм в родния си град. Така се чувствам в София. А съвременното изкуство има много посоки. Какво ви вълнува вас? Contemporary art is very huge and has many different directions. What are your interests? What is your field of interest? Yeah. I'm interested in like dealing with materials and also like communicate with like materials and medium. It's kind of very, it feels like to me it's not like very contemporary, but it's, yeah. Интересувам се от това да работя с материали. Също така се занимавам с живопис. Не бих го определил точно като съвременно изкуство. Във всякакви посоки да го кажа. Да. Yeah. Добре, много ви благодаря. Пожелавам приятен престой тук. Дано се
преодолеем тази пандемия и границите ги преминаваме свободно и в културата, и в изкуството, и физически, за да могат да имат повече художници тук, както и да пътуват по света. Много ви благодаря. Откриването е днес, така нареченото дълго откриване и в Гьоте институт, и в Swimming Pool. Може да посетите днес всъщност и утре от 17 до 20 часа. Сигурно е просто вятърът и четирима артисти от Германия, обединени в този проект. Благодаря ти, Шани. Тук следват културните акценти за деня. Тази вечер ви предлагаме да завършите деня си с театър и спектакъла «Трима мъже и една Маргарита» под режисурата на Лиза Шопова. В живота често тръгваш за някъде, но се оказваш на друго място. Това се случва през една нощ с трима мъже, които попадат в обща болнична стая. В рамките на 8 часа те са изправени пред абсурдни дилеми и ситуации. От решението, което всеки един от тях ще се наложи да вземе, зависи тяхното бъдеще. А медицинската сестра, която трябва да се грижи за тях, е под голям стрес, тъй като и предстои да се омъжи на следващата сутрин. Болничната стая се превръща в бойно поле, на което всички средства са позволени, а залогът е любовта. Началото е в 19 часа и 30 минути, а мястото е голямата сцена на сатиричния театър. Ти си най-грозното същество на Земята. Не, не съм. Ти си най-грозното същество на Земята. А по-късно днес може да видите ръчно бродирания анимационен филм «Грозна приказка», създаден по куклена пиеса на Георги Мерджанов. Радостина Нейкова успява да я пренапише или по-точно прешие, буквално. Всеки кадър, всяка фаза, всички декори са ръчно избродирани, като за изработването на целия 11-минутен филм са направени над 7800 ръчни бродерии. Това е история за мъж и жена, които прекарват времето си в постоянни къвги. Един ден на къщичката им тези постоянни скандали омръзват и тя си тръгва. Онлайн премиерата на филма ще се състои днес от 20 часа на онлайн платформата за късометражно кино Кинематограф. И ние тук ще бродираме, но на архитектурна тематика, тъй като ще представим Градоскоп, новата платформа за градска среда. Наши гости е архитект Анета Василева и архитект Ина Вълканова. Добре дошли. Здравейте. Много се радвам, че сме заедно. Естествено, първият ми въпрос ще бъде какво е градоскоп, да обясним на нашите зрители. Лично за мен е един перископ, който наднича над повърхността на заобикалящата ни може среда. Може ли така да се... Може и така, може и микроскоп. Много може една и седмица го мисля. Шегувам се, разбира се, импровизирам. С две думи всъщност и на първо четене, това е поредното място, където ще се говори за градовете и ще се правят неща за средата около нас. Но зад мотивацията ни да направим този проект, ми струва, че има още няколко нива. Сигурна съм, че Ина ще се съгласи. Ще видим. Последните години, въпреки много позитивни усилия от страна на общински организации, неправителствени организации, все още градските политики сякаш стоят неясни, скрити като механизъм в очите на обществото зад тежка експертност, тежка терминология, тежки врати, зад които се случва нещо и в един момент резултата е пред нас. Какво, защо, как и обществото реагира нормално. Обществото не е длъжно да разбира какво седи зад градските политики, какъв е сложният механизъм да се случват нещата, които ни влияят обаче на всички нас. Не е длъжно да чете документи от хиляди страници или да следи глобални тенденции. Това е работата на експертите. Но тяхната роля е, и ние това разбираме като позитивна посока, да се опитат да превеждат този сложен език, така че да бъде ясно за всички ползватели на средата около нас. И всъщност градоскоп е още едно такова място. Аз лично винаги съм смятала, че архитектурата и дизайна трябва да могат да бъдат разказвани ясно и разбираемо, защото всички ги потребяваме, като тук има един капан. Ясно и разбираемо, но не елементарно. Проблемите са комплексни и то, това е трика, да може тая комплексност да се разкаже просто, без да се лиши от многото и нива.
А и в крайна сметка ние всички имаме някакси отношения, имаме дори претенции към открити към това, което ни заобикаля, без на всяка цена да сме били вътре в темата и да сме натрупали необходимите познания за точно тези комплексни ситуации, които всъщност определя градската среда. И аз много се надявам, че Градоскоп ще бъде така помощник в тази посока. Да, ами всъщност Градоскоп е една колаборация преди всичко, т.е. колаборация на между различни хора, които ние вече сме работили дълго време, винаги фокусирани върху градската среда и точно както Анета, съгласявам се с нея. Всъщност идеята е да работим заедно, колаборативно и фокусирано върху проблемите на градската среда, но също така популяризиране на добри практики. И всъщност се нарекохме двигател за градско преобразуване, тъй като градовете винаги се преобразуват. Те никога не се планират наново, т.е. винаги се надграждат и са част от така доста различни процеси. Т.е. общината не винаги, дори много случаи не е водеща в преобразуването на един град. Всъщност, както и бизнеса, така и самите граждани, начина по който те употребяват града, начина по който се чувстват. Всичко това е така една система, която ние разглеждаме като система. И по този начин всъщност всичките ни проекти са една колаборация и метода ни на работа е по-скоро конкретизиране и поставяне на тема, която е ключова за градовете и оттам, конкретно по тази тема, се организират партньорства, които са както и с общината, така и с бизнеса, така и с различни граждански организации. И всъщност изработва един конкретен подход към тази тема. Да си послужим с примери тогава, не е така. Ако да изберем една тема и да влезем в ситуацията на мястото на Градоскоп в нейното разнищване. Първото нещо, което в момента тече, е на тема по-скоро обговаряне на някакви проблеми. И това е проекта «Новото нормално», който се опитва да даде и локалния глобален поглед върху 2020 и това, което причини пандемията на градовете, на градската среда и на архитектурата през различни нива. Сега, 2020 беше неочаквана пауза, разбира се. Вече стана клише да повтаряме колко много тя промени света и живота, но на мен ми се струва, че архитектурата не се възползва от тази пауза, така щото да преосмисли какво от стария свят може да остави и на кое държи. Т.е. как може да продължи напред с по-лек багаж, както беше на една от известните статии през април-март миналата година, заглавието. Можем ли да възприемем пандемията като портал и да продължим напред с по-малко багаж? Именно за това тези разговори, новото нормално, които правим с различни експерти, просто любопитни хора и хора, които имат мнение по въпросите, сме ги фокусирали в няколко направления. Образование. Конкретно архитектурно образование, но и по принцип. По какъв начин пандемията промени начина, по който предаваме знания за една до голяма степен тактилна професия. Професия, която не може да седи изцяло във виртуалното. И дали с новите виртуални средства не се опитваме да имитираме стара нормалност. Или пък музеите. И по какъв начин възприемането на изкуството следва да се промени в рамките на пространството. Дали имаме нужда от индивидуално музейно преживяване, от преживяване в капсула или музеите отново ще бъдат общите егалитарни пространства. Тази тема, например, обсъждахме с директора на архитектурния музей в Цюрих, Андреас Рюби, с директорката на архитектурния музей в Талин и с директора на Габровския музей за хумора и сатирата. Тоест опитваме се да смесваме не само местно и външно, но и архитектурно и неархитектурно. Редица други теми. Мобилност, устойчивост, офисите. Как се промени начинът, по който обитаваме работната среда? Следва ли да се върнем директно обратно в старото или отново бихме могли да го преосмислим? И разбира се, устойчивостта, защото добрата стара екология излиза винаги, когато имаме криза в нашата професия. Така че това е, може би, първото нещо, което сме стартирали в момента. Публичните пространства.
Между другото, разговор за публичните пространства водихме умишлено с главния архитект на София, Здравко Здравков, и с Масимилиано Фукс, с архитекта, който прави в момента най-важното и най-голямо публично пространство, но от конкурс печелен преди пандемията. Нещо ще се промени ли след пандемията? Ние виждаме и, на, и вашето участие, и въобще части от новото нормално, от вашите разговори по най-различни теми. Каква е обратната връзка? Какво виждате от тази гледна точка? Те разговорите в момента все още текат. Да, да. До май месец ще публикуваме всички. Но, както Нелината каза, избрахме теми, които те са различни сама по себе си. Мобилност, култура, градско планиране. Тоест, всяка тема е по някакъв начин различна, но всъщност това, което е интересното, когато ги водим тези разговори, е, че те всичките са свързани. Тоест, теми от един разговор са много важни за друг. Например, темата за офиси е изключително важна и в темата за градско планиране. Тъй като COVID определено промени начина, по който офисите ще се развиват. Това се отразява и на мобилността, съответно. Също така, например, културния сектор. Темите, всъщност, които COVID постави, те не са нови. Това, което така аз забелязах лично в моите разговори, беше, че те всъщност са били много релевантни преди COVID, но това, което пандемията всъщност направи, забързала е много процес. Ги забърза, изключително да. Много. Тоест в момента как изглежда едно събитие културно, винаги е имало критика. Защо е нужно да се пътува из цял свят, само за да се посети едно биенале, един концерт, една конференция. И в днешно време това, което се случи, е, че всъщност беше изцяло преосмислена тази тема. Тоест, много бързо, много се забързаха процесите, както и в културния туризъм, така и в мобилността, и така и в офисите. Добре, но как се преосмисли? Вие казвате, нали, преосмислите тази тема, защо трябва да пътуваме, за да гледаме опера в Арена ди Верона. Да. Аз продължавам да искам да отида в Верона и това е повода, за да отида, да кажем, операта, за да си направя удоволствие за душата във всеки един смисъл. По какъв начин смятате, че се измести, нали, това затваряне, което всички така ни потисна? Ами, навсякъде се говори за хибриден модус. Това какво означава? Няма рецепта за градовете как ще изглеждат, но определено всъщност, нали, много зависи от индустрия. Нали, това да посетиш един концерт е съвсем различно от това да видиш една изложба. Тоест, културата, нали, не може да се разглежда като, нали, културно събитие. Винаги трябва да се мисли спрямо конкретния контекст. И според мен това, което ще се случи, е, че те ще се преосмислят по някакъв начин. Давам пример, кажем, с някои от биеналетата, които вече са фокусирани само върху регионална публика, а не глобална, както преди. Точно така. Анета, да обобщим темата в така близко бъдеще. Какво очаквате да се случи с градоскоп и в далечно бъдеще? Каква е, ако има една генерална цел? В близко бъдеще се надявам да продължим да сеем съмнения. Така че хората да мислят и да не взимат директно чужди модели и някак си да се умеят да правят връзката между нашето сега тук и онова другото, което всъщност е едно. Мисля, че архитектурата още не знае какво ще се случи. Тя винаги, когато има някакви такива глобални драми в света, тя така изчаква и се намесва на втори план след това. Така че тези разговори, тези чудения на архитектурата ще продължат. Надявам се в дългосрочен план да имаме по-образовани потребители, по-образовано общество, което потребява градската среда и по-съвестни институции. Тоест, ние да сме равно отдалечени от тях, но те някак си всички да си говорят. Точно така. Ще следим с интерес всичко, което се случва около и в градоскоп и дано наистина ползата да се отрази на всички ни. И ние като сме и вътре в темата и ще бъдем по-подготвени за всичко това, което ни изобикали и това, което се случва. Благодаря ви, на добър час от сърце. Благодаря. Тази вечер от 7 на сцената на зала България ще излезе латвийският виолончелист Миша Майски, а концерта ще дирижира Александър Земцов. Вижте повече. Роден в Латвия, получил образование в Русия и по-късно заминал за Израел, Миша Майски е наричан най-великият челист на своето време.
получава ценни уроци от имена като Ростропович и Пятигорски, които по-късно му помагат да бъде приеман с ентусиазъм в Лондон, Париж, Берлин, Виена, Нью-Йорк, Токио и много други големи музикални центрове. Чувствам се като най-големия късметлия на света, когато става дума за музика. Именно заради привилегият и честта да мога да свиря заедно с Ростропович и Пятигорски. Имах специална връзка и с двамата, а Ростропович ми беше като баща в известен смисъл. Когато напуснах Съветския съюз, буквално започнах живота си наново и тези двама души ми помогнаха много. За мен познанството ми с тях е чест и привилегия. Музиката винаги трябва да е приоритет за един музикант. Винаги. Трябва да изслужим, да предаваме наученото и да показваме най-доброто от себе си пред публиката. А тайната към успеха е любовта към работата. Споделя, че виолончелото го открило, а не той него. И така вече близо 50 години връзката им остава неразривна. Днес той застава пред нас, българската публика, заедно със своето виолончело, за да представи произведения от Рахманинов, Чайковски, Брух и Сен-Санс. Изключително се вълнувам за този концерт, защото винаги гледам на изпълнението си като на последно. Никога не знаеш какво ще ти се случи утре. За мен работата ми не е просто рутина, а напротив. Тя е начин на живот, особено след тази тежка година, прекарана в изолация. Оценявам всеки момент на сцената и нямам търпение да видя публиката наживо. На българската публика искам да пожелая да се наслади на концерта, да изживее всеки момент, а ние ще дадем най-доброто от себе си. Музиката е много красива и завладяваща. А сега се посвещаваме на любимото ни цирково изкуство и по повод темата, че Циркова академия Балкански отваря врати. Наш гост е самият Александър Балкански, син, артистичен директор на академичен цирк Балкански. Добре дошъл. Здравейте, добре заварил. Сред всичките теми, които ние усърдно и неуморно обсъждаме в нашето студио, театър, опера, кино, балет, всички тези пространства, които сме призовани да обхванем в едни ужасно трудни времена, някак си оставяме цирковото изкуство несправедливо настрани, не че не мислим за него и на това, което търпи едни чудовищни поражения, не само в Българска, в цял свят, наистина, както и вие казвате, рухват династии в цирковото изкуство. Да, за жалост е така. Най-големите рухнаха първи. Оказа пагубни последствия върху всички циркове в света. Всеки ден чета публикации на циркове, които затварят врати и никога повече няма да отворят. Знаете ли, страшно много артисти се занимават вече с други професии, за да могат да се прехранват. Страшно е потискащо, страшно е депресиращо. Мои колеги се разделят с реквизитите си, дават реквизити и други неща на старо желязо в държавите, в които живеят, само и само за да могат да имат някакви приходи. Това се дължи изцяло на факта, че в по-голяма част от света артистите са на свободна професия и те са самоосигуряващи се. Друг е въпрос, когато те са част от цирков творчески колектив, който заплаща техните осигуровки, тогава вече те излизат на борсата и държавата поема този... Всъщност това ще случи. Както е и от части при нас. Това не засяга обаче чуждите циркови артисти, които са част от нашата трупа. И тук се намесва вече нашата академия, която беше една дългогодишна мечта на фамилията. Но това се случи с намесата на държавата, разбира се. Без намесата на държавата няма как да се случи.
Ние имаме съоръженията, ние имаме реквизитите, ние имаме атрибутите, ние имаме ноу-хауа, ние имаме един от най-големите педагози в света, който може да научи в почти всички жанрове, с изключение на дресурата, кандидатите за тази академия, но финансовата част я пое държавата. В лицето на министър Банов, на госпожа Михайлова, на заместник министър Димитров, на неуморимия Христо Мутафчиев, председател на Съюза на артистите, които взеха при сърце проблемите на цирковото изкуство в България и помогнаха, но трябва да кажа, че това не беше помощ да бръкне някой в турбата и да хвърли някакви средства. Всеки един от творците кандидатстваше по програма. Бяха отворени врати за програма. Ние решихме програмата, върху която се насочваме, да бъде изцяло програма за артистите. Всеки артист владее един жанър. Преквалификацията на един артист от един жанър в друг е много трудоемка задача. Трудоемка, защото един цирков номер се изгражда за много години. Това са умения както физически, така и артистични. Това е чудовищна работа за всеки, който само... Той не може да си го представи човек за какво усилие става дума. При нас артистите винаги са ги квалифицирали на три вида. Едните са изпълнители, другите присъстват в номера, а третите са артисти. Винаги съм бил учен от моите учители, че ти трябва да направиш дори най-трудното изпълнение, най-трудният трикс на манежа, но трябва да го представиш все едно пиеш една чаша вода. Леко, с финес и тогава доставяш удоволствие на зрителите, които те гледат. Това изисква много професионализъм, всеотдайност и десетки часове работа. В нашата академия, в момента, ние имаме 8 артиста, които от техните жанрове се преквалифицират в тотално различни жанрове от тяхната досегашна циркова дейност. Представете си, двама от тях са от мотористите в глобуса на смъртта. Те са каскадьори. Единият започва да владее много добре, поставени са основите в въжеиграчеството. Той ходи на упаната тел, на упанато стумане на въже. Това е страшно труден жанр. Другият пожела да бъде клоун. Вие знаете ли колко забавни са часовете репетиция с един човек, за да го направиш клоун? Това е страхотно майсторство и часове работа пред огледало. Еквилибристката Кристина Костова, тя от еквилибристка става въздушна гимнастичка. Моята снаха, Велизара Стайкова, прекрати вече своето участие в колелото на смъртта. Достигнаха момента, в който вече и възрастта не им позволява да се занимават с този тежък и труден номер. Затова тя пое и възстановява един много стар цирков номер, кухнята на Кики, на един наш възрастен цирков клоун, който вече не работи от дълги години. Това е един жонглерски ексцентричен номер с баланс на чини и жонглиране, защото тя владее много добре жонглерството, но не владее пък другата част. Тоест всичко това, което се случва в Академия Балкански, е една трансформация. Разбира се, тръгване една трансформация, която в този критичен момент за целия свят ние се умяхме да преквалифицираме професионално голяма част от нашият артистичен колектив. Ние успяхме да вдъхнем не само на нашите артисти сила и надежда в утрешния ден и в новия сезон, но и дадахме пример в цял свят. Защото в цял свят всичко рухва и се сгромолясва едно по едно. Нали? Забравяме Азия, забравяме Русия, да, където да. Нещата са съвсем други. Там държавата седи плътно зад цирковото изкуство и там тези проблеми ги нямат. Но при нас е така. Могат ли колеги от чужбина също така да се записват в академията? Разбира се. Какво е времетраенето на цялата тази програма, да я наречем в кавички? Тази програма трае 3 месеца. 3 месеца, защото ние се надявахме и така и ще стане, убеден съм, да отворим врати и сезона да започне април месец. Сега, дали април месец според ситуацията, която е в България, или май месец, но ние ще отворим врати.
голяма част от номерата, които са били в академията, ни ще представим пред зрители. Тези, които не може да представим пред зрители, защото просто концепта на този спектакъл е такъв, а от друга страна има жанрове, които за 3 месеца просто не могат да се овладеят. Ние поставяме условията на тази преквалификация. Това е първия формат на академията. Това са първите стъпки. Надяваме се, че Министерство на културата, като отвори новите проекти, ние ще кандидатстваме с нов проект за академията, където вече ще може да привлечеме и млади кандидати, които започват. Разбира се, знаете ли, не е наложително и не е важно, ако постъпят деца в академията и правят своите първи стъпки към това изкуство, защото го обичат задължително те да бъдат циркови артисти. Ние ще ги обучим и те ще имат своите циркови номера. Те ще се сблъскат с и хубавото, и лошото на тази професия, с жертвите, защото за да постигнеш нещо в този живот, ти трябва да жертваш много от другото. Ние ще създадем хора, които утре няма с насмешка да казват цирки, циркачи. Те ще знаят истината и тежестта на този труд и лишенията, които всеки един артист полага, за да може да постигне нещо в тази професия. Да, смея да кажа, една от най-трудните артистични професии въобще. Това, разбира се, тя, аз не мога да меря на кантар коя професия е по-трудна, но влизайки под цирковото шепито, циркът е едно изкуство, един спектакъл, който събира почти всички сценични изкуства. Знаете ли, там ще видите клоуна, който свири перфектно на всички инструменти. Там ще видите една класическа балерина, която изпълнява елементи от класическия балет върху галопиращ кон. Там ще видите илюзиониста, който прави фантастични неща. Ще видите акробата, който ще ви плени със своята прекрасна външност и със смелостта ви. И това ще мотивира бъдещите поколения и родителите, и по-младите хора ще върне възрастните назад. Всеки един дядо иска да внучето му да преживее това, което той е преживял със своите родители, когато е бил под цирковия купол. Магията на цирка е пленителна и ние сме длъжни да продължаваме да поддържаме това изкуство. Точно така и в крайна сметка и обществото да се включи в цялото това спасяване на цирка като изкуство. Колкото може с присъствието си, с любовта си, с подкрепата, дори държавата, разбира се, много ключова в този момент, в този много труден период за всички видове изкуство, но и обществото има своята роля чисто като една морална подкрепа. Знаете ли, аз съм възпитан по начина, по който показвай дела, прави дела. Не се стреми да търсиш права. Знаете ли, днес в обкръжаващия ни свят всеки има някакви претенции към някого. Всеки има някакви права. Важно е днеска делата. В тази криза, в този свят, в който живеем, делата ще променят нещата, а не правата, които ние ги искаме от един или друг човек, от една или друга институция или инстанция. И когато ние убедиме нашия зрител с нашите дела, обществото с нашата значимост в този свят, свят на културата, света, който е потиснат от най-различни други фактори, аз смятам, че тогава цирка ще получи своето заслужено място в обществото. Много ви благодаря, господин Балкански. Гордеем се с вас, стискаме палци и се надяваме и вярваме, че Академия Балкански ще се превърне в нещо традиционно и устойчиво. И аз също. Благодаря. Прима балерината Диляна Никифорова. Днес има рожден ден. Ние поздравяваме от името на целия ни екип с най-сърдечни чувства. Между другото, тя и променя посоката на своята кариера. Тя официално ще се пенсионира като танцуващ артист и член на трупата на Националния балет. Професионалното ѝ развитие ще претърпи остър завой, който предстои да я отведе в австрийската столица Виена. Какво ще се случи там с една от най-обичаните български прими, разказва Миглена Стойчева. Години наред стремеж към съвършенство. Това е животът на Диляна Никифорова. Сега тя си взима довиждане с дългогодишните си колеги и се отправя зад граница. Макар винаги да държава кариерата и да протече в България, съдбата я изпраща в Виена. Най-добре съм се чувствала на
в нашия театър, на сцената на Софийската опера и балет, с моите колеги. Но много предложения съм отказвала, включително преди 2 години от операта в Осло, и то без да се замисля. Но сега получих една покана от Виенската опера, от Виенското балетно училище, която е предложение, което не се отказва. Просто понякога има такива предложения. От балетното училище във Виена толкова силно искат да привлекат Диляна Никифорова в своя екип, че приемат да се съобразят с всичките й професионални ангажименти. Съгласиха се с всичките ми условия. Съгласиха се да ме освобождават, когато имам лекции, да продължа да преподавам в Пловдивската музикална танцова академия, където съм поела един и морален ангажимент. Такъв преподавател по методика на класическия балет се създава бавно, особено пък когато става дума за академичните среди. Всъщност, именно преподавателската практика на Диляна става причина за поканата към нея. През последните години тя се изгражда като един от малцината подготвени специалисти по балетна методика. Дисциплината е много трудна, но важна за преподаването на класическия танц. Истината е, че когато навлязох в тази материя до степен, в която да мога да проследя принципа на развитие на движенията и в тяхното преподаване през различните години, разбрах, че това всъщност е един много полезен инструмент. Само човек не трябва да гледа на него като на закон, който не се пипа. Определено Вагановската школа е много стабилна. Тя винаги дава резултат. Винаги дава един добър среден резултат. Ако има притеснения за новата си професионална роля, те се крият в голямата отговорност, която и предстои да носи, за съдбата и развитието на всяка една от нейните бъдещи ученички. Разликата между нашите деца, които учат тук в балетното училище, и тези деца, с които се срещнах там, е това, че тези деца много добре знаят, че когато един ден излязат на пазара на балетния артист, трябва да могат. И това е страхотна мотивация. Те знаят, че каквото успеят да научат в училище, това са техните шансове за развитие. Аз никакъв случай не мога да кажа, че нашето училище разполага с по-лоши педагози, отколкото Виенското, даже напротив. Диляна Никифорова не крие, че у нас многократно е отхвърляла идеята да работи в хореографското училище. Много пъти съм отказвала да кандидатствам за директор на това училище, защото в един момент, като разгледах нормативната база документи, как ще мотивирам аз някой да дойде да работи целоседмично, часове наред, за да извади нещо от тези деца, за... Не искам да... Няма да кажа и дори за колко пари става дума, защото е много смешно. На 14 април Диляна Никифорова официално ще започне да преподава в балетното училище към Виенската опера. Така в австрийската култура ще се вгради безценния опит на един голям артист, натрупан с години работа на родна сцена. Дано България един ден създаде условията, които биха могли да върнат Диляна Никифорова у дома, където със сигурност също би била полезна. Още веднъж честит рожден ден на Диляна Никифорова. А иначе това беше всичко от нас за днес. Цялото предаване или определени части от него можете да откриете на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или в страницата ни в Facebook. Там можете да гледате и живото излъчване, ако имате непреодолими пречки да стоите пред своите телевизори. Гледайте ни утре, когато ще ни гостуват Стефан Китанов, премиерата на София Филм Фест, филма Февруари, и Камен Калев също ще бъде тук при нас, за да направим подходящ разбор. Бъдете с нас и утре започваме, както знаете, в 11, а сега останете с новините на Българската национална телевизия.